хора, съм Вики, тук при мен съм Медиа и Монстър. Кажете хай, бе. Чек, не взети клип, хай ви каже. Къв хай, бе? Е така. И на двата клипа няма да кажа хай, сад, бе. Добре, аре. Сега ще правя томбула. Ето е томбулата. Мизерска. Да. Надали ще е мизерска. Фулка. Един спаунър. Не, И това. един спаунер само. И... Ти тъпи си, бе. Един спаунер вика. Още една ще показвам. Чакай, бе, ще видя бутуши. Sunbreaking. Абе, падна бе, ма. Sunbreaking. Добре, бе, чакай. Стига вика. Стига вика, бе, ара, стига вика, бе. Още една ще показвам. Един Стига вика, бе. 5 голд блока, 3 легендарки, един full enchant меч, една full enchant брадва и един full enchant А кой ми е взел кирката, бе? с Sunbreaking. Добре. И в тези кирката ми е умряла, къде си, бе? Това беше от мен. Чао. Чао, бе, чао, бе.